отне време да се разбере точно каква ще бъде ситуацията с него. Ще довърши темата само след малко да проследим това нападение. Килън Лебон, възможно за Берое, но добра намеса от страна на Ник Хенгелман, който излезе и предотврати тази опасност. До някъде и Лебон се забави с това да отправи удар, но тук и късмета бе на страната. Не успя да овладее топката, за да упражни каквото и да било. Още не сме го видели в тези 23 минути, но ето че Василев упражни своя удар. Точен бе той, маркираме първия такъв, но може би и малко повече точност щеше да доведе до по-опасен удар. Но трудно бе, защото имаше трима футболисти на проблеми. Реан Даскалов ще търси удар, прави го над вратата. Ето го и втория удар от страна Берое в срещата. Не бе точен, но пък ето че видяхме едно раздвижване и една не лоша атака от страна на домакините. Даскалов бе категоричен, че ще стреля още с поемането на топката. Срещнат от Дяков, но след това удара му имаше много сила. Трябва да се съгласим обаче, че не бе до там точен. Подаването е към Камбуров. Няма вдигнат флаг. Шанс за Камбуров за още едно негово попадение. Брилянтна намеса от страна Николай Бодуров. До момента Бодуров несъмнено е най-добре представящия се футболист на терена. Толкова близо бе Берое до откриващия гол. Подаването бе добро. Закъсня Дилгеров да се изтегли и тук финта на Камбуров бе чудесен, но действията на Николай Бодуров заслужават само единствено много, много висока оценка. От страна Камбуров в този двубой опитва се да бъде футболиста, който да има докосването преди да продължи изострянето на атаката. Тук грешка на Хенгелман и резултатът е открит. Ще почакаме все пак потвърждение дали тук няма евентуално нарушение от страна на Тунгара, но първият гол в двубоя е факт. Увисна Ник Хенгелман и Берое се възползва от този факт. Абсолютно грешката на Хенгелман е в основата на това попадение. Затова стартирах именно с това, че Ник Хенгелман бърка. Не мисля, че някъде тук футболист на Берое си позволи да действа извън правилата. Даже напротив, от жестовете на Мартин Камбуров може да бъдем категорични, че той се опита да се предпази, когато Роман с колеблива изява не е първата за него от неговия трансфер. Тук трябваше Геннадий Ганев да покаже бързина, за да стигне до топката преди Дилгеров. Та не е първата ситуация, в която Хенгелман ни показва най-доброто от себе си. Шанс обаче същевременно за Пирин за изравнителен гол. Топката стига до Преслав Йорданов на месата на Геннадий Ганев. Заслужава похвала. Не бе остро подаването към Преслав Йорданов, така че удара с глава не можеше да бъде много, много по-силен. Той попадна и в обсега на Геннадий Ганев, така че е ситуация, в която Берое не бе затруднен оптимално, въпреки че атаката си струваше. Да се разбере, че очаква от неговите футболисти да могат доста по-често да се изнесат напред. Килън Лебон, добър контрол от негова страна. Удара му изневери много сериозно, тъй като прати топката над вратата. Това бе златна възможност, защото нямаше засада. Повторението ни убеждава в това. Удара му се след. Шанс пред Пирин. Много Занев. Опита се да направи остро центрирането. Тук Карамбол и в момента отбора на Пирин успява да изравни. Станислав Манолев на върха на радостта. Успя някакси Пирин тук в тази доста сериозна ситуация пред отбора да прати топката в
вратата на Берое. Виждате колко много бяха футболистите пред вратата и едно същинско меле, което завършва с гола на Станислав Манолев. Доста щастлив в развръзка бе това за състава на Пирин, защото и Геннади Ганев не успя да отиграе по най-добрия начин и Пирин успява да изравни, така че в заключителните минути отново на такъв дуел между Пирин и Берое ще бъдат изключително интересни. Бе Берое до това да стигне до успеха, но Пирин имаше късмета, а и разбира се желанието. Не смятам, че трябва да съжаляваме. Така влезнахме малко по-трудно в матча и ясно ми беше, че е така след паузата в първенството, но след 20-те минута така мисля, че бяхме доминиращи отбор на терена. Отбора, който създаде повече положение за гол, отбора, който искаше повече победата. За жалост не можахме да затворим матча с още един гол. Днес играчите работиха действително много, правят го и в повечето матчове. Стараха се, опитваха се, но за жалост така завършващия ни удар отново ни обягва. Това е, продължаваме да работим, гледаме напред. Има такива моменти, в които играеш по-добре, но не можеш да победиш. You know what? I'm a little bit disappointed with малко съм разочарован, being honest. Ако трябва да съм честен. Delighted with the point, but disappointed that didn't win it because we were so разочарован съм, защото ние седяхме комфортно в тази среща. Те вкараха от наша грешка. You know, and I said that in the changing room. Това казах и в съблекалнята. But my players show character, show belief. Нашите играчи трябваше да покажат характер, да вярват в себе си. Променихме формацията, която днес ни стоеше добре. Who've only trained and not played any games and I thought they were outstanding today. Има играчи, които не са играли достатъчно мачо. Имахме по-чисти положения през мача. При 0 на 0 имахме тук две чисти положения, можехме да ги реализираме, но с техен късмет от наша грешка пак как си вкарахме сами гола. И след това те имаха на две положения, но виждате какви голове ни вкарваха до сега. И това се отразява малко или много в отбора, но ние сами сме си виновни и както виждате сами се стегаме и сами ще излезем от това положение. Мисля, че незаслужено сме на това место и ще се постараем така да влеземе в человите места.